Здравейте! През нощта срещу петък времето над страната ще се определя от разширяващ се антициклон, разположен над Централна Европа. Валежите постепенно ще спират, а по-значителни ще останат в района Бургаско. Минималните температури ще се понижат и ще са между 2 и 4 градуса. Най-хладно ще се задържи над югозападните райони около -2 и +1 градуса. През деня в петък над страната ще преобладава облачно време, а след обед облачността над Северна България, а до вечерта и над по-голямата част от страната ще се разкъса и времето ще се изясни. Очакваните максимални температури ще са между 9 и 11 градуса. По-ниски ще се задържат над югозападна България до 7 градуса, а над столицата през нощта срещу петък валежите ще са в процес на спиране. Там максималната температура едва ще достигне 7 градуса. До обяд времето над планините ще е предимно облачно, а след обед ще имаме повече слънчеви часове. Максималната температура на височина от 1200 метра ще е около 2 градуса, а на 2000 метра около -4. Температурите на Балканите ще се повишават и времето ще е предимно слънчево. Такова ще бъде и времето. Благодарим ви, че бяхте с нас!